Гел за матраци имплантиран вместо силикон в дамски бюстове. Звучи невероятно. Тази история, ако помните, се случи на близо половин милион жени в цял свят, които попаднаха в схема с фалшиви силиконови импланти. Преди време ви разказахме историите на няколко от 3000 българки, които станаха жертва на мащабната афера. Ще получат ли измамените обезщетение, след като френски съд даде ход на делото? На живо от Париж включваме сега Петя Желева. Добро утро. Добро утро. Добро утро! Всъщност изключително важно решение вчера на Френският върховен касационен съд, което касае над 400 хиляди жени по цял свят, сред които и 3000 българки. След малко ще научим какво точно беше решението и какво могат да искат от тук нататък всички тези дами. Предлагам обаче преди това да си припомним кратка хронология на скандала от видеото на Глория Николова и Благой Момчилов. Ивелина Вескова си слага силикон през 2006 година. Исках това, което виждам по гледалото, да ми харесва. И ми сложи PIP. Март месец 2010. Едни от най-използваните силиконови импланти PIP са забранени. Това е десният ми имплант, който е бил в мен. Левият ми, за съжаление, е бил на пихтия вътре. 10 години имплантите са били пълнени с индустриален силиконов гел, а не с медицински. Фирмата е обявена в ликвидация, а собственикът и Жан-Клод Мас е осъден на 4 години затвор. 2015 година лятото беше, почувствах много силна болка в областта на гръдния кош. Жестоки болки. Не човешки болки. Този гел дразни повърхността на обвивката, която го пази. И имаме спонтанни, самостоятелни разкъсвания. Жените с този силикон в България са почти 3000. Силиконовите импланти в България е внасял французинът Седрик Жоакимсман. Това гел, който продадората беше, мисля, че беше за матраци се използваше. Но... Гаранция за безопасността на имплантите е дала немската компания за сертификация TÜV. Те са гледали само документи. Никой ли не е проверил съдържанието на тези импланти? Истината е, че никой не го направил. 3 операции. Предстои ми четвърта. Имам топче, което си расте и си го наблюдаваме как си расте. Аз съм с постоянна температура между 37,2 и 37,6 от 2 години. Заедно сме с Седрик Жоакимсман, който беше българският дистрибутор на силиконите в България. Казвам беше, защото бизнесът му пострада и той вече не развива тази дейност. В момента той се занимава с асоциацията ПИПА, която помага на жертвите в пътя им в тази борба. Какво означава буквално вчера решението на Френския върховен съд? Знаем, че той призна вина на немския сертификатор TÜV. Да, всъщност вчера най-високия френски съд потвърди това, което ние казваме от 8 години. Тоест, немската фирма TÜV Rheinland, като сертифицираше импланти PIP, носи голяма отговорност за този случай и всъщност трябва да плати обезщетение на всички жертви. Какво обаче реално трябва да направят всички жени, потърпевши от тук нататък, за да получат такова обезщетение? Значи за сега трябваше да се отиде в съд и могат да се включат в нашия сайт pipaworld.com, където могат да се записват, да включат договор с адвокат Оливио Мет, който може да ги представи в съд и да търси обезщетение за тях в Франция, в съд в Франция. Знаем, че вече има около 100 българки, които са получили авансово по 3000 евро. Всички тези обаче и другите жени имат право от тук насетне да претендират за суми между 10 и 20 хиляди евро. Да, тези 3000 евро беше само аванс, като казахте. Реално очакваме крайните суми за всички жени да бъдат между 10 000 и 20 000 евро. Разбира се, може да стигне по-големи суми за по-тежки случаи. Тези 3000 евро бяха само аванс, така че ще има по-големи суми, които средно мислим, че ще бъде около 15 000 евро за всяка жена. От тук насетне през декември ново дело. Да, на 17 декември ще има първото изслушване за новото дело, което почнаме тази година, в което вече се включира 200 българки и каним всички други български пациентки да си записват, да могат да се включат и те в това дело. Разделяме се с позитивната новина, че всички българки след решението на съда вчера в Париж и не само българки имат право да потърсят съвсем легално и така своето обезщетение по съдебен път. Благодарим Благодарим много за това включване по този казус.